Популацията на дивеча у нас се увеличава. Това съобщиха от Агенцията по горите след отчитане на резултатите от пролетната таксация за състоянието на дивечовите запаси у нас през 2016 година. Запасите на преобладаващата част от едрия и дребния дивеч нарастват основно в държавните дивечовъдни участъци и държавните ловни стопанства. Бракониерството и отстрела на хищници е бил ограничен, посочват от Агенцията по горите. През миналата година са извършени над 95 000 проверки, като са констатирани 79 нарушения. От тях 59 акта са съставени и то обикновено в началото на ловния сезон фактически контролът се води през целия ловен сезон и това действа малко превантивно. Това говори, нали, че основно нарушенията са в началото на сезона и след това намаляват. Основните нарушения са свързани с използването на неразрешени звуковъзпроизвеждащи устройства. Забелязват се нарушения и при попълването на документацията за лов. Много често ловците са били и без сигнално облекло. От агенцията припомнят, че в момента е разрешено ловуването на сърна само селекционно на мъжки екземпляри и на дива свиня. Другите видове, да, има забрана, която е различна през ловния сезон. Зависимост от популацията, от размножителния период и така, много неща са, които определят съответно ловния сезон за определения вид дивеч. При хищниците се наблюдава тенденция за намаляване на запасите, има спад при вълка, чакала и лисицата.